Дами и господа, дойдохме си до гости. Имам огромното удоволствие да ви представя Мис България Габриела Василева. Аплодисменти! Добър ден, мадам. Пак съм тук. Добър вечер. Тук до теб да се седна, нали? Моля? До теб да се седна. Да, сядай си до мен, да. Аз не знам дали по протокол трябва да се мляска така звучно, но... Прощавай, как си? Благодаря, добре съм. Всеки път много се радвам, когато съм ти на гости. Това е искрено. Да. Не е пред... Този път, тъй като вече наближава следващия конкурс, вече прекалено време носи тази прекрасна корона и реших да дойда с нея, за да я видят всички твои зрители. Благодаря. Зрителки всъщност. Да. Тъжно ли ти е, като каза, че още малко време, тъжно ли ти, че ще трябва да я сдаваш короната? Ами, не ми е тъжно, напротив, много се радвам, че мога да обикалям в градовете и да наблюдавам... Да сееш разкош. Да. Не само да сея, просто да наблюдавам момичетата, които искат да притежават тази корона. И как са тая година? Много като добре. миналата. Виж, ще ми кажеш. Не, да ти кажа, тази година е доста по-различно, тъй като за първи път No Frame правят нещата по различен начин и няма да бъде само в един град, както до сега всичките години е било. А кастинга е в 4 града. Ние минахме през Велико Търново, имаше страшно много кандидатки, за което мога само да се радвам, защото виждам колко много момичета искат тази корона и наистина се надявам да подберем най-добрите. Кои са следващите спирки? Следващите спирки са утре всъщност. Утре и други ден сме в Варна. И следващата... 1 юни е един хубав ден за кастинг за Мис България. Да, следващата седмица в Пловдив и след това финално 15 и 16 в София, да. Има ли възрастови ограничения? Няма никакви ограничения тази година. Никакви? Никакви, да. Владо Кузов не трябва да чува това нещо. Как така няма ограничения? Че аз се замислям вече сериозно. Просто тази година ще е малко по-различен формат, тъй като вече за трета година No Frame правят конкурса и както знаете, първите 2 години беше реалити формат. Тази година пак ще е много интересно. Нямам право да разкривам, просто ще бъде това означава ли, че дама на 45, 1,62 може да стане Мис България? Ами виж сега, Достоевски казва, че красотата ще спаси света, Факт, но все пак... Красота. Аз пък мога да кажа, че красотата може да бъде във всякакви форми, без значение, така че ще видим. Перфектно. Значи, уважаеми дами, възползвайте се от това, което ви казва Габриела. Преди всеки кастинг правим партита. Сега, след малко, отивам към Варна, аз както ме гледаш. Надявам се да си запазя короната здрава. И преди всеки кастинг... Надявам се да сваляш, докато пътуваш. Да, докато пътуваме свалям само. Защото иначе става като такси. Има партита. До вечера сме в Варна, в Клуб Екстраваганца, след това в Пловдив, в Брилянтин и в София ще бъдем в Night Flight на партията пред партията, Мис България парти, на което мога да приканям всички момичета, които искат да бъдат забелязани. Ти момчета прикани. Те момичета всъщност. Момчета, не, но момичета, които искат да бъдат забелязани. Мога да ги уверя, че на тези партията ще бъдем всички, които сме част от конкурса и ще бъдат всичките хора, които подбират журито. Ще бъде и няма да остане никой незабелязан на партията. Така че колкото повече момичета дойдат, толкова по-добре ще бъде. Ние имаме една изненада към теб и естествено към всички зрители на Комисията по на TV7 и да поканим тук един човек, който се казва Валери Иванов, обаче повече познат като Жокера. Дами и господа, Валери Иванов, Жокера! Привет! Габи Валери, Валери Габи. Мис България, Жокер. Жокер, Мис България. Обикновен. Мълча си. Как сте, господине? Супер. Нали мога на ти? Може, да. Благодаря ти от благодаря ти, че ни уважи. За мен е удоволствие. От кога и как тръгна с фокусниците? Не с фокусите, извиня. Още от малък. Моите родители ми подариха книжка с забавни фокуси и илюзии и оттам се започна всичко. Можеш ли да покажеш на Габи нещо, ако искаш и на мен? Както си седиш или ако искаш както на теб е удобно? Добре. Ще стана, че така ми е по-удобно, Okay. За да уважим и номера. Разбира се. Тук така да... Ето, 1, 2, 3 камери, ти си в разкоша. Няма да пипам нищо. Съвсем стандартните сте. Ето може да ги покажем на камерата. Една идея ела само към мен назад. Добре. Благодаря ти много. Ще те помоля да си изтеглиш една карта. Дамата или аз? Ти. Добре. Тя? Без значение картата, така че може да я покажем на камерата. Ето и аз мога да я погледна. Ти ще я погледнеш. Да. И то какъв номер? Гледайте и фокус. Тройка пика. Само тук съм си оставил. Пудрата. Пудричката е за след малко. Добре. Една цигара. Ще помоля да я задържиш. Окей. Ето, взимаме тройка пика. Тройка пика беше картата, да кажем, на зрителите. И гледайте сега внимателно.
Да. Я? Тройка пика. Но тя си е чисто здрава. Цигарка. Я махни тая цигара. Какъв е този пример, където даваш? Още нещо желаете ли Ами да. видите? Добре. Удоволствие. Да разцепим само малко картите. Ето така. Взимаме Да остава ли някъде тройката пика? най-горната карта. Ще помоля само Мис България за едно автографче. Искаш да надраскам? Да, искам да се подпишеш тук. И какво, няма да ми харесаш подписа и ще го махнеш, така ли? Така. Вижда ли се? Взимам шестица купа, смачкваме. И ще те помоля тая карта с твой автограф да я захапеш. Маци. Това са рисковете на живота, предавате. Така, взимаме следващата карта. Вижда ли се на камерата? Това не искам да знам Двойка колко хора са го пипали. Не, много е тестето, той Но- го отвори. Тестето е чисто ново. Ще лапам и аз, натам отиват нещата. Ето на тая карта. Ти пишеш Жокер. Жокер. Окей. Аз ще го държа. Добре. Ето така. Това наистина трябва да го лапнем. Ами не знам. Да, задръжи. Задръж се зъби. И аз как ти обяснявам цяло знам. Ето, смачкам следващата. Та, ще те помоля. Аз да я лапам. Ти да я захапеш, Добре. да. Добре. Ще ви помоля да станете горе. Хванете се за ръце. И това беше фокуса. Ако беше изскочило зайче от устата, ще се впечатлено. Гад. А моята? Автограф, нали? Разманиха се, да. Да, си ги разменихме. Валерия, не човек си просто. Тези остават за вас за спомена. То е на Мис България, аз ще си го прибера. Еми, добре. Сядаме ли ние? Ами, добре. Искаш ли още или? Ако вие искате. Добре, още фокуси след рекламите. Дами и господа, Мис България, Габриела Василева и Валери Иванов Жокера са ни на гости. Валери просто сцепи мрака преди малко. Направо сцепи мрака. Обещани още някакви неща. А Стор да не ти е роднина? Не, Не. не ми е роднен. Нямаш такова, но... коя е най-странната магия, която си правил до момента? Изпълнявал ли? Не знам кое е по-правилно. Най-странната магия. Да. Най-странната магия, която съм правил, беше в едно заведение на една сервитьорка. Понеже... Това не е програма било, просто си бил в това заведение. Да, с хората, които бяхте, ме помолиха дали мога по някакси, без тя да разбере, да изсваля сутена. И го направих. Сериозно? Да. Аз си мисля, че само Чарли Шин може това нещо. На Мис България Еми може аз ли да нямам го сутен, така че... Чакай да го питам, да му се не види. Той го е свалил. Да. Бърси. Да ви покажа още нещо. Добре. Не за да съм Ти искаш твоя да и аз. станеш... Да, ясно, разбрах. Искам да стана жокерица. Добре. Тук имам едно конче. Габи, ти ще късаш. Аз ще късам. Ако се много скъсам, не е добре. Ето така. Да. Да не се задавиш. Нали няма страшно? За вас не. През окото, ако го изкара през окото, ми кажи да не гледам. Само ще ти използвам тук гремчетата.
Батенце. Виж миглата. Валери, това си беше физиология, ти имаш фокус. Край. Добре ли си? Вече да. Велико. Следващия. Следващия ли? Аз не искам още такива. Добре. Когато Това е прецениш... магия. Той е Гледай, окей. че му е насълзено окото. Иначе няма как да стане магията. Всичко става със сълзи. Ти го знаеш по-добре от мен. Някакъв токси. Добре. Когато прецениш... Кажи ми кога да спра. Спри. Тук. Да. Добре, запомнете картата. Окей. Ето, аз няма да гледам. Показвам я на камерата. Сега ще те помоля да разцепиш картата. Като теб не мога. Моля ви, спрете да ми говорите в ухото. Мерси. Сега ще се опитам да я позная. Само, че ти доста разцепи картите и сега ще ми е доста трудно. Така че имам един специален метод. Искам мислено да изобразиш картата, която видя. Готова ли си? Да. Добре. Ще те помоля да задържиш картата така. Отново ще взема цигарката, само че този път ще е запален, нали? Не, всичко е окей. Аз не съм окей. Ти не си окей. Принципно не пуша, но покрай този номер доста цигари са заминали. Хубаво, че само цигари. Добре, искам да си помислиш за картата. И гледайте внимателно. Да, бе! Аз съм твой роб от тук до края на живота си. Това не е нормално, Валери. Просто велик. Аз онемях, отъпях и каквото искаш кажи. Супер съм впечатлен, наистина. Нещо последно като за тебе. Само да ги разцепя. Габи, ти фокуси можеш ли? Да. Но моите са много дълги, много време. Много ще дълги. Когато прецениш, просто кажи кога да спра. Еми спри. Тук. Да. Добре. Благодаря. Добре. Слушай. Малко да разцепим картите. Аз искам така да се науча да ги цепя. Покер играеш ли? Играя, да. Ако имаш идея да оберем на някои парите, няма никакъв проблем. Не, за съжаление, просто чисто аматьорски. Така, разцепваме ги добре. Помисли си за картата. Сега ще стана като Румен Луканов. Да отворя ли или да не отворя? Четворка купа трябва да е, между другото. Батко! Велик. Дами и господа, това беше Валери Иванов, Жокера. И мис България Габриела Василева. Благодаря ви много, че бяхте тук. Просто направо... Аз ще помогна след това за събирането. Хора, нямам какво да ви кажа. Гасете и си лягаме просто. Това е.